Здравейте, мили хора! Включвам се по повод една прекрасна кампания "Да за живот" на Министерство на здравеопазването. Знам, че много от вас са чували за тази кампания. Също така знам, че темата е много деликатна. Но трябва да знаете, сега, преди Коледа, че да бъдеш донор има много форми. Можете да дарите стволови клетки, костен мозък, яйцеклетки. Аз лично съм си отбелязала във всички здравни документи, че ако нещо стане, никой не знае, искам органите ми да бъдат дарени. Защото имат там едни хора, които имат нужда. Имат нужда от нас. Помислете за това. Донорството е живот. Светли празници!